Сега ще разбереме стил ли се да е на бавни на първо. Стил се. Виж къде стигна да не тук. Сега ще видим дали се сурнат. Суркат се лекичко, ама държат. Газ на първа! Газ! Дай газ! Не спирай! Газ! Надолу като сети, че Имам само 40 секунди, няма да стигне за Виктор. Надолу като си давай газ, за да слиза дето спирачка, да не се сука. А? Мисля, че гумите скоро ще ги изхвърляме, явно. Много ли меткаш? Метка. Ще го видиш после.